Hotspot. Hotspot. Здравейте, това е Hotspot и ДТВ X Factor. Как се казвате? Алекс, аз съм Сашко. Кой е твой фаворит в X Factor? Моите фаворити са Богомил и Рафи. А твоите? На мен Богомил. Какво ще им пожелаете? Ами да продължават напред и да спечелят. Ти? Ами Богомил да е все така добър и и да остане до края. Добре, кого ще поздравите с техните изпълнения тази вечер? Аз ще поздравя мама. Мама. Добре, какво ще пожелаеш на мама? Ми да е жива и здрава. Това е най-важното. Добре, ти кого ще поздравиш? Аз ще поздравя тате и той да е жив и здрав и да има много успех в живота. Hotspot.